той отваря капака и десния фар пламва. Спира автобус на спирката, само да не се запали автобуса. Той го клати, то нищо не излиза. Айде, бе. Чакай, БМВ-то или кое клати? И обръщам се, колата гори. GT Zone, отново сме ние с рубриката Car Stories. Аз съм Дейвид. Аз съм Росен този път за щастие. Точно така. И сме ви приготвили отново история, изпратена ни от някой Мистериозен фен. анонимниче. Вие ли сте? И ще го кажем. Лайк, шер, сабскрайб, защото ние никога не забравяме. Следиме кой гледа и не е сабскрайбнал. Точно ти, където ме гледаш сега. Към банка, моля, и следвай бутончето. Историята ще е с БМВ. Айде бе, стига. БМВ сти, бе, тия БМВ сти, бе. Тъй като ще сме с БМВ и наскоро един приятел му изпуши БМВ-то. Росен ми предлага да си купя БМВ. Предлагам ти да си купиш БМВ-то, защото БМВ-то е много хубаво. Кажи, че не е. Браво, Филипс. Браво, Филипс. Здравейте. Казвам се Евдокия. Момиче. Евдокия. Евдокия. Не познавам. Аз не се сещам. Бе, госпожата ни по история се казваше Евдокия Ангелова, бе. Аз няма да казвам нищо. И аз няма да казвам нищо. Мълчи си. Казвам се Евдокия, историята е за БМВ-то на тогавашното ми гадже. Настоящия ми мъж. Било е гадже. Браво, как? Евдокия. Да бе, ама как се казва галено? Еви? Примерно? Много ти е дълго името, човек. Мъжът ми, откакто го познаваме, е луд фен на марката. Когато се запознахме, караше страхотна E46 328. Струва си. Всичко по нея беше правено с голямо желание. Тогава бяха модерни тези Angel Eyes. До ден днешен все още са модерни. Като моите сини очи. Няма да коментирам. Които можеха да се управляват от телефона с приложение. Като неговите сини очи? Реших да му ги взема. Но по цял ден съм на работа. А след това той ме прибира, нямаше как да ги взема аз. Затова реших да помоля сестра му да свърши това вместо мен. Това бяха капан тук думички. Казах и да избере възможно най-хубавите. Какво е търсила, избирала, не знам, но комплекта в края на деня беше в нас. Розов. Подарих му ги в събота, вечерта, неделя той ги монтира. Историята се развива понеделник, след като ме взе от работа. Седим за дръстване. Говорим си някакви неща, изведнъж започна да ме мирише на изгоряло. Мъжът ми е с хроничен синузит и нищо не усеща. Да, днешно време му викаме COVID. Днешно. Но решаваме, че от някоя друга кола и продължаваме да си говорим. На следващия светофар обаче забелязвам как от капака излиза пушек, а той ги е инсталирал. Angel Eyes-ите. Огън очи. След светофара има автобусна спирка. Слизаме, той отваря капака и десния фар пламва. До мен идва една баба и започва да ме пита за някакъв автобус. Взе той пожарогасителя, дърпа щифта, натиска спусъка и нищо. Излезе такава струя от него, все едно е кихнал. Кихни бе, Росене. Точно до преди 2 секунди ми се кихаше, не мога да държа. Завъртя го наобратно, пак нищо. Заприлича на солница, той го клати, то нищо не излиза. Айде, бе. Чакай, БМВ-то или кое клати? Пожарогасителя, бе. Пожарогасителя. Загубихме се. Със сигурност не се сетих за БМВ-то. Със сигурност не се сетих за БМВ-то. Ако е клатил бабата. И за това не се сетих, но мамка. Бабата обаче не се отказва и продължава да ме засипва с въпроси. Пряха 2 момчета и с техните пожарогасители изгасихме фара. Докато се случи всичко това, се запали левия. Ефекта на домино. Спира автобус на спирката, само да не се запали автобуса. И аз моля шофьора да ни помогне. Много мил човек. Веднага скочи, извади отзад един голям пожарогасител, но и той не беше много окей и каза на мъжа ми, че отзад има още един малък. Бабата решава, че аз не съм достатъчно достоверен източник на информация и ще пита директно шофьора, докато човека се опитва да изгаси колата ни. Мъжа ми се върна и с 2 пожарогасители успяха да го изгасят. Айде, бе. Мисията изпълнена.
Тръгнаха да прибират пожарогасители, а аз седях отпред при колата. Някой беше извикал пожарна през това време, но бабата им каза, че сме изгасили пожара и може да си ходят. Щом бабата е казала, това е закон. Това е закон. Изключително досадна баба. Тръгна пожарната и едно малко детенце на спирката ми вика: "Како? То пак свети." Обръщам се, колата гори. Ей, та баба, бе! Направо ги е насъдил. Междувременно бабата пак е при шофьора и го залива с въпроси. Извиках на мъжа ми, явно си искам да кажа. Бабата му даде само някаква кофа от автобуса и той хукна към колата. Шофьора на автобуса явно не разбра какво се случва в първия момент, заливан от въпроси, докато разбере, че мъжа ми е взел кофата, той беше пред колата и сега е ключовият момент. Само да кажа, в градския ни транспорт мият автобусите с ракия. Така. Предвид случващото се до момента, няма да се очудя, ако кофата с ракия, с която чистят автобусите, просто е била останала в автобуса и бабата я е дала. Но сега продължи. Нека да видим. Ключовият момент. Мъжа ми се засилка. Излива съдържанието на кофата върху колата, мислейки, че е мръсна вода, но аз усещам странна миризма. В същия момент шофьора на автобуса изкрещя: "Не!" Трябва да добавим ефект тук. Оказа се, че в кофата има концентрат на обезмаслители. Обезмаслител. Да. След това няма смисъл май да обяснявам какво се случи с колата. Докато се върне пожарната, всичко без багажника беше изгорял до ламарина. Тая баба, човек. Искам да благодаря на всички, които се опитаха да помогнат. Послепи, пазете се от бабите по спирките. Да. Бабите в спирките, бабите в Lidl, в супермагазините, хипермаркетите, как ти да е. Така. Бабите пред блоковете, които седат, значи те са най-опасни. Първо, че могат да разберат неща за вас, които вие не знаете. Второ, че могат да създадат драми, които не може и да си представите. Те са като турски сериал. Аз също гледам турски сериали. Да, те са много. Знаете ли то там опасни улици ли беше? Как беше? Това беше за днес. Благодарим на Евдокия. Да, много... Не мога да кажа хубава история, защото е с гаден край. Щастлив край. Да. Не е щастлив край. Надяваме се сега да карате новото BMW. Да. Не знам кое е FG... Не знам вече. Бобър. И да, благодарим за вниманието. Да. До следващия път. Лайк, шер, сабскрайб. Камбанка, динг-динг-динг. Да, и изпратете историите си на... Той няма да го научи този имейл, но аз ще ви го кажа. storymymuscula@gtzone.eu. Аз научих прекалено много неща, за да го помня това. Така че, чао. Ти кога ще прочетеш една история вместо мен? Аз четох една всъщност. Да, и те не са записани. Ето. Това е знак от съдбата. Аз не знам какво очаквате от мене. И все пак аз ще си пина от новата ми чашка на GT Zone. Добре. То ние като говорим двамата гледаме в тая ръка. Не чупи, бе. Гледаме в тази. Етата, големата. Аз не знам къде гледам, защото... Ти си разноглед. И аз само... Можеш да видиш, като седа така, дали се виждам. Ще е изключително тъпо, ако не се виждаш. Наистина. Дъвчета без какво? Принципно той е по-шумния от нас. Как яде човек? Направо ми си да му вкарам една в муцуната. С наслада. Само като се така как сърваше. Ти знаеш какво прави? Само седи. Спира да яде. 5 минути по-късно се чува. Дояжда си. Аз така дояждам. Ма той няма къде да... Аз мога да дояждам, защото може да ми заседне някоя пържола между зъбите. Ама той къде да му заседне храната? На мен около брекетите и после си дояждам. Примерно, да. А, удобно ли си? Да. Да видим и каната. По някое време ще кажа: "Браво, Филипс!" Та Филипс ли е? Филипс е, бе? Оле, Браво, Филипс!